Бързай, странник, върви скоро къща бащина да стигнеш. Пред къщата играй хоро, през хорото ти ще минеш. Добре дошел, ще ти кажат деца, баби и подевки. А момите, те играят подир дружкини засевки. Няма нищо. Други взема тази, що си нявга любил. Но и за теб, моми, има. Бога не си скамани бил. Ще излезе стара майка да посрещне мила сина, ще заплаче, ще завайка. Син дочаках от чужбина. Ще прегърне мъжка снага, а ти нейни стари кости. Ще чуеш майчина си тъга, ще чуеш нейни думи прости. Ще чуеш, ала не дей плака, първо либече сгодили, друга вест те тебе чака, за баща и братя мили. Турци тейка ти убиха, братята ти и двоица, полежаха, па изгниха, отровени в темница. Но то нищо. Ти да си жив, баща скоро ще да бъдеш. Бог е добър и милостив, а ти трябва род да въдиш. На, че плачеш. Ех, жена си. За жени е плачът даден, за жени, за сирома си. Ти не си ни гол, ни гладен. Речи тамо. Бог да прости. На попове по Патрихил, на трапеза свикай гости, пък бъди какъвто си бил. Земи жена хубавица или грозна с имот. Народи рояк дечица и с сюрмашки ги храни пот. Тъй глупецът, тъй залита да прекара добър живот и никога не се пита човек ли е той или скот.